Казвам се Пламен Мавров. Роден съм на 8 август 1962 година в град Велинград. Основното си образование съм завършил в Трето основно училище Христо Ботев. Средното специално образование завърших в техникума по механотехника, град Пазарджик. Повече от 20 години с съпругата ми Петя сме управители в семейна фирма Премиера 257, занимаваща се с производство и търговия на сладкарски изделия. Семеен съм, синът ми Георги е на 20 години студент. Дъщеря ми Мариам, ученичка в 8 клас в СОУ Свети Кирил и Методий Велинград. Ще работя за това Велинград да стане привлекателно място за младите хора, да бъде място, в което живеят достойни, добронамерени и успели хора, хора с морал и сърце, отворени към всички. Затова подкрепям кандидатурата на Ангел Манолов за кмет на община Велинград.